започне хвалението, искам да благодаря на всички вас, първо на Господа, нашия Господ и Спасител, Исус Христос, че избра нас всички ние. Тук не случайно всеки един е избран и се намира в това място, за да може всеки един от вас да хвали, да въздига името Исус. Името, което над всяко друго име. Свети на Господа! Ние трябва да се отдадем на името Исус Христос, защото Той е нашият Господ и Спасител. Ще ви помоля за тишина, ако е възможно, за да може да чуем Словото, което ни е приготвено от небето. Словото, което Бог ни е избрал през нас, през нашите усти, да излизат Слово на дух и живот. Нека да кажем амин. Искам да благодаря на всички гости, на всички брати и сестри, които се намират днес тук, че уважиха мен, уважиха най-важно Исус Христос, отделихте от вашето скъпоценно време за нашия Господ и Спасител. За мен е привилегия, чест да бъдем всички взаимно, да издигаме нашия Господ Исус Христос, да го издигаме с дух и истина, възлюбени. Моля ви, нека днес да издигаме Господа с цялото си сърце, с целия ум, с цялата сила. Нека да дадем почет и слава на Господа. За това, възлюбени, моля ви, нека да бъде фокусът ни, да бъдем бдителни, да мислим само за Господа Исуса Христа. Да не се съобразяваме, Той седи до нас от ляво и дясно. Защото Бог ви обича, възлюбени. Може да кажете на човека до вас, Бог те обича. Кажете, Бог те обича. Халелуя. Кажете, Бог те обича. Халелуя. Преди да започнем, свети на Господа, искам да ви кажа програмата каква ще е днес. Защо днес сме събрани в този ден. Благодаря за апостол Найден, че ме уважи, и съпругата му Катя Борисови, че са тук днес. Бог да ги благословя. Благодаря за дякон. Дякона тук ли? Всички добре. Зора, няма. Благодаря за дякон Исус с цялото му служение. Бог да го благослови. Нека да го почитаме. Пастор Вадет тук ли? Очакваме пастор Вадет и дякон Зоран. Също така искам да благодаря за хвалението, че не уважиха и дойдоха от далечна страна, за да издигат името Исус, нашия Господ. За Гаджо, Авраам и Шенол. Нека да ги почитам, нека да ви сплясвам. Благодаря им за поканата, която те приеха. Те отделиха време, те отсъстват от тяхната работа, от техните семейства и дойдоха, за да може тук ние всички взаимно да изявим каква е Божията воля. Да хвалим Господа. Благодаря им от все сърце, че уважиха мен и най-важно Господа, че са тук. Програмата ни е следната. Ще започнем с хваление. Отначало с нашия възлюбен брат Мемед. Ще има от него едно-две хваления. След това ще продължи програмата с хвалители Гаджо, Шенол и Авраам. Вярвам, че ги познавате. Те са разпространени по YouTube и те са много благословени хора, избрани от Господа да служат за Господа. Те ще хвалят Господа до 2:30-3 часа някъде. След това имаме една сценка с нашите дечица, ще излязат и те имат няколко стиха. След това ще дадем около 3:30-4 часа една пауза, защото имаме рожденици. Рожденникът, който съм аз, по принцип 29 февруари, но за днес оставите. Втория рожденник е моят наставник и духовен баща, апостол Найден Борисов. И третата рожденичка е Исми. Това е съпругата на нашия възлюбен брат Мемиш. Бог да го благослови.
Ще дойдат тортите след децата и след това ще дадем една пауза от към 3:30-4. Ще имаме парче пица да хапнем, нещо да се почерпим, парче торта. Паузата ще трае около половин-един час. След това ще продължаваме всеки един лидер, дякон, апостол, пастор и презвитер, евангелизатор, ако има около нас. Ще дам думата за тях. Всеки един, каквото е вложил Господ вътре в тях, в сърцата им, да не изобличат чрез Божието Слово. Вярвам, че Господ им вложил в сърцата със Слово, което мене много ме касаят едни 5 точки. Какво се случва със света да изявят в последни времена? Втората точка е какво се случва с Божията църква. Третата точка са днешното поколение, какво се случва. Четвъртата, как да устоим в любовта, защото много е важно. И петата точка е как да устоим в вярата. Амин. И това е цялата ни програма за днес. Вярвам, че имате дълготърпение. Тези, които имат днес работа, след паузата може някой, който след хапне нещичко, ако има някаква работа, да се тръгне. Но ако остане, ще бъде благословено време. Амин. Бъдете благословени. Давам привилегията на нашия хвалител Мехмед. Той ще издига Господа, ще ви изобличава с хвалението си, което тази дарба му е дал Господ. Много благословен брат, нека Бог да го благослови. Амин. Нека да хвалим небесния Господ. Халелуя. Шира Масанте, Джизус. Издигаме те, Татко. Sana şükürler olsun Allah'ım. Haleluya. Tüm yücelik sana da Халелуя, свети на Господа. Божието Слово казва, оние, които чакат Господа, ще подновят силата си, ще се издигат на високо, като с крила на орли, ще бягат и няма да се изморят, ще ходят и няма да ослабнат. Хайде, църква, нека да чакаме Господа изправи. Който има сили, нека да се изправи да хвали Господа. Халелуя, Джизус. Отдавам ти почет и слава, Татко. Велик си Цар. Единствено ти имаш привилегията да се наричаш
mamukman. Patay naman, Isuse, patay naman. Remi naman, Isuse, remi naman. Mamukman tudemla, etestra vinda. Mamukman, Isuse, mamukman. Patay naman, Isuse, patay naman. Mamukman tudemla, etestra vinda. Mamukman, Isuse, mamukman.